завършихте речта си с една много хубава мисъл, че на алпинистите им ръкопляскат боговете. Чухте ли аплодисментите през тази година? Чух ги няколко пъти, обаче някакси случката в Кресенското дефиле през август заличи се едно спомените, които имах от 38 хиляди, които тази година ги изкатерих. И сега искам да забравя всичко в 2016-та и през 2017-та да тръгна на чисто, така че отвътре да нямам спирачката от това, че ме очаква в друга катастрофа или някаква драма. Така че някакси ръкоплясканията предпочитам да не ги чувам, защото предстоят ми още крачки към Хималайската корона. Това ли бе най-високия връх, който трябваше да изкачите през август, именно тази борба, която имахте? Това беше най-тежкият от... Това беше падение. Аз изкачих три пъти до облаците и космоса и се наложи да падна на най-ниската точка. Тоест, такива поврати в живота, като се случват, се чувстваш, че защо те подлага съдбата на такива изпитания. Обаче чувствам, че съм готов. Явно просто мога да оцелявам и да излизам от всяка ситуация. Както една приятелка каза, Бояне, всички падаме, ама само ти ставаш. Напълно ли се възстановихте от това? Не, далеч съм от пълното възстановяване. 120 дена при тия травми, тая каскада, далеч съм от... И сега и не мога да тръгна към следващите върхове. Искам Еверест да отида пролета на 2017-та. И някакси не мога да отида полуподготвен, полунатрениран. Трябва да съм абсолютно на 6, така че да стигна до Еверест с самочувствие, да се раздам, но да ми остана силата да слеза. Защото алпинистите се бориме с природата, да контролираш събитията, които са извън твоята област, извън човешките възможности. И затова ни е трудно нас. Не сме на стадион, не сме в обстановка, която животът се контролира толкова. Способен ли е дори толкова тежък инцидент да рефлектира върху мотивацията ви? Не. Мотивацията винаги ми е... Даже сега и свърша още повече, защото колкото повече ме натиска съдбата надолу, аз толкова повече изкачвам после като тапа нагоре. Някакси... В стила ми е да не се отказвам, дори и да се спъвам по пътя към върховете. Оценява ли за подобаващо това, което правите, тъй като сам казахте, не сте на стадион, не сте в зала, далеч по-големи са върховете, които изкачвате? Алпинизмът никога не е бил в състоянието на прожекторите, просто защото ние нямаме публика. И както казах сега на церемонията по награждаването, нашият герой от Еверест, експедицията 8-4, легендарната, казва, ако всички вие тук ви ръкопляскат цели големи стадиони, на нас алпинистите ни ръкопляскат боговете.